От Министерството на регионалното развитие и благоустройството съобщават, че АПИ стартира обществена поръчка за изпълнителна на ремонта на 4 км 600 метра от третокласен път Разград Кобрат между отклонението за пътя Търговище Разград и кръстовището с пътя Разград Дянково. Участъка е с важно значение за транзитните потоци и е основна връзка за северната промишлена зона на Разград. Кандидатите ще подават офертите си до 24 октомври. Проекта предвижда рехабилитация и реконструкция на пътната настилка, поставяне на нова маркировка и попълване на вертикалната сигнализация. Максималният срок за изпълнение на строителните работи е 10 месеца. Индикативната стойност на проекта е за над 2 милиона и 800 хиляди лева без ДДС, а средствата са от бюджета на Агенция пътна инфраструктура. Очаква се с рехабилитацията на отсечката да се подобрят условията за бизнеса в града и региона.